Следващата презентация е на доцент Борислав Георгиев, който е ръководител на пакет 3 и е озаглавена природонаучните колекции, значение за науката и обществото. Здравейте, колеги! Добре дошли на първата кръгла маса на DISCO.BG. Искам да ви представя кратки бележки за природонаучните колекции, какво са природонаучни колекции, кратки исторически бележки, роля на кураторите в колекциите, както и някои проблеми, пред които са изправени природонаучните институции. Какво е природонаучна колекция? Научна колекция от материали, предмети от природния и физическия свят, които се съхраняват, каталогизират и управляват с цел научно изследване. Едно по-модерно определение за природонаучни колекции, това е съвкупност от систематизирани и организирани научни образци, живи и неживи, както и цифрови бази данни и техните метаданни, от които информацията за образците може да бъде извлечена въз основа на свързаните с тях файлове с данни. Смята се, че институциите по света, съхраняващи природонаучни колекции, пазят от 2,5 до 3 милиарда екземпляра, които документират повече от 400 години от биологичното изследване на Земята. За какво служат и кои са основните изисквания на физическите природонаучни колекции? На първо място това е за запазване и съхраняване на екземплярите, също за правилното идентифициране на видовете, да документират информацията, свързана с екземпляри и видове, а също и да направят образците достъпни за научни изследвания. Фокусът на природонаучните колекции е върху наличието на така наречената ваучер колекция или определена колекция, която да улесни точното идентифициране на видовете. Как растат колекциите? В резултат на събиране от служители на природонаучни институции или дарени от други изследователи и частни лица, образците могат да бъдат придобити чрез размяна между организации или чрез покупка. Няколко концепции за природонаучни колекции на основата на големината и регионалния обхват. Национална колекция – това е колекция, която отразява видовете на дадена държава. Регионална колекция отразява видовете на определен физико-географски регион на една държава. Също така регионална колекция може да бъде и биогеографската колекция. Както повечето от колегите знаят, в големите европейски музеи таксоните от висок ранг са наредени по биогеографски принцип, например твърдокрили насекоми от Арктичния регион, твърдокрили насекоми от Ориенталския регион и така нататък. Биологична колекция в тесния смисъл на думата отразява съвкупност от видове, така наречените вредители, които са от значение за селското или горското стопанство. Таксономична колекция, това е сбирка от по-малка или по-голема таксономична група, например най-често семейство или надсемейство. И историческа колекция, придобита от известен колекционер като резултат от неговата професионална дейност. Няколко исторически бележки за природонаучните колекции. Произходът им може да се проследи до така нареченият музейон на египетския фараон Птолемей II, който е живял през 3 век преди новата ера в град Александрия. Там в този музейон е имало ботанически и зоологически градини с преподавателска цел и лекционни зали за студенти. Това сведение е документирано в книгата «Хистория натуралис» на римския историк Плини. През средните векове липсват сведения за природонаучни колекции. Първите такива се появяват през 15 век. През този преследващият векове природните експонати са имали основно развлекателна стойност, представлявали се любопитни неща и са били общо взето закрити от широката публика. Били са подреждани общо взето без ред в така наречените Cabinet of Curiosities, където освен природни експонати имало също така предмети от бита на далечни народи, произведения на изкуството и други артефакти. По това време растенията и черупките на мекотелите, например, са били събирани поради тяхната естетическа стойност, а пък ранните експонати от птици и бозайници са били обекти на картини и рисунки от страна на художници, а не толкова да са имали научна стойност. Също така, според някогашните автори, една от тогавашните цели на колекциите е била да служи за обучение на младеща ни да оцени прекрасните дела на създателя. През 17 век е било признато, че колекциите трябва да се правят, защото са от решаващо значение за напредъка на науката.
Една от мотивациите за натъпване на колекции е била, която е валидна и до днешни дни, е била да се документира съществуването на видове и да се назоват техните имена. По това време консервацията и съхранението на екземплярите е било доста далеч от съвременното ниво и колекциите са, експонатите си изкарвали доста кратко време, унищожавани от вредители. Първият публичен музей по естествена история е този в Париж, който е основан през 1635 година. Няколко десетилетия по-късно е основан първият университетски музей в Базел. А през 1683 е създаден музей Ашмол към университета в Оксфорд, който е първият с официални куратори, каталог и навод правила за посетителите. Стъпка напред, решителна стъпка напред в консервацията, използването на арсения и така наречения арсениев сапун. Това е станало в края на 18 век. След този период хранилища са започнали да придобиват дълготрайни колекции от птици и бозайници, най-вече защото по това време са били събирани основно по-едри животни. През 19 век става широко документирането на географската информация на образците. Публикуват се редица каталози, чек-листове. По това време също установено, че екземплярите без точна информация за събиране на местонахождението си са безполезни за колекциите. През 20 век мотивациите за събиране на обекти варират от документиране на присъствието на видове и оценка за това как се променят популациите във времето и в пространството до събиране на екземпляри за различни видове анализи. През последните две десетилетия на 20 век технологичният напредък и усилията за дигитализация позволяват на природонаучните колекции да достигнат до нова публика и да отговорят на нови научни въпроси. Дигитализацията позволява преформатиране на данните в по-достъпен вариант, който улеснява многократно тяхното използване. Общо какво е значението на природонаучните колекции? Биологичните колекции са най-големи източник на информация за биологичното разнообразие извън самата природа. Най-фундаменталната роля е опазването на типовите образци. Както всички знаете, това са екземпляри, които са били използвани за описание на забавяне на даден вид и всеки нов вид, предложен след това, трябва да бъде сравнен с запазените видове от същата група, за да се гарантира, че се различават описаните преди него. Освен това, колекциите съхраняват, както споменах, и ваучерни образци, това е идентифицираните образци, които са доказателство за организми, събрани по време на конкретно биологично изследване, научна експедиция, научен проект или изготвяне на дисертационен труд. Тези екземпляри са физическото доказателство, че това изследване е проведено и че видовете са определени точно. Освен това, значението на природонаучните колекции се простира и до осигуряване на експонати и образование. По този начин те позволяват на публиката да придобият представа за биотата на далечни места, които най-често не могат да бъдат посетени и видяни. Роля на кураторите на природонаучните колекции. Служителите в колекциите по естествена история имат цели, които трябва да бъдат преследвани и постигани. Първо, те трябва да пазят наследството, което е представено от 2,5 до 3 милиарда образци по света. Тази цел изисква постоянно съвършенстване на техниките за тяхното опазване, тъй като много, ако не и повече от тези екземпляри, не могат да бъдат събрани през последните десетилетия. Както знаете, твърде много местообитания са или силно фрагментирани или унищожени, а също така и разходите за експедиции са твърде високи през последните години, за да се възпроизведе едно проучване, което някой е направил преди 50 или 100 години. Второ, кураторите трябва да продължат да събират и консервират образци, т.е. да трупат нови, потенциални нови знания и да ги обработват в полза на обществото и на самото биологично разнообразие. Трето, може би най-важното е, че трябва непрекъснато да образуват не само младежта, обществеността и политиците, но и себе си. Кои са по-важните дейности, с които се занимават кураторите? Да улеснят достъпа до ресурсите на биологичното разнообразие, да представят физическата информация на конкретните носители на това биоразнообразие, да предложат решение за групиране и уточняване на биологичното разнообразие, още повече, ако са специалисти по дадена таксономична група, да етикетират и номерират обектите. Важно е да добавят уникален номер на всеки обект и да го свържат с него. Номерът на обекта осигурява връзката между него и документацията му, и може да бъде безценен, ако обектът е откраднат или изгубен. Освен това, те трябва да извършват контрол на местоположението и движението на обектите, като промените в мястото на съхранение бъдат внимателно документирани и проследявани.
Искам да се спрем на три конкретни примера за значение на научните колекции при геномните изследвания. Както знаете, екземпляра е физически запис на генотипа на вида, времето и пространството и проби от него могат да бъдат изследвани многократно в множество лаборатории. Този физически запис всъщност прави природно научните колекции толкова ценни. Не можете да извлечете ДНК от снимка или от публикация, но физически екземпляр може да представи изобилие от разнообразна информация, включително и непозната за съвременните технологии. Така, например, образците са събрани примерно преди 100 години, преди молекулярните методи да бъдат разработени. Сега могат да предоставят данни за това как популациите на редица видове, например на застрашените и редките видове, са се променяли във времето и могат да спомогнат за намиране на решение на видове, които са изчезващи. Имат такива примери в днешни дни, изследвания, базирани на материали от колекции, генетични изследвания се правят за някои застрашени видове птици от Нова Зеландия, за прочутия австралийски дявол и други животни растения. Освен това, природонаучните колекции документират промените в околната среда. Така, например, пробите от хербари могат да предоставят данни за промените в времето на цъфтеж, ключов характер, който е свързан с насекомите опрашители. Тъй като много от растителните видове цъфтят през последните години по-рано в отговор на затопянето на околната среда, промените в цветовата фенология могат да имат многообразни и многостранни ефекти върху функцията на цялата екосистема. Голяма част от изследванията, които... Друг пример е, че голяма част от изследванията, които доведоха до по-строг контрол върху употребата на пестициди в селското стопанство, включително и до забраната на ДДТ, това в края на 20 век, са били осъществени чрез сравняване на дебелината на черупките на яйцата в музейни колекции от 19 и 20 век. Също така, с помощта на образци от научни колекции се изследват и решават реални медицински и обществени проблеми. Научните колекции са основен източник на данни за географското разпространение на патогените и техните гостоприемници, информация, която е от съществено значение за идентифициране на възникващи заплахи за човешката популация. Запазените екземпляри могат да предоставят богата информация, тъй като паразитите често могат да бъдат извлечени директно от тъкани и органи на пробите от научните колекции. И използвайки тези материали, учените могат да изследват много важни теми, като коеволюционните взаимоотношения, появата на патогени и екология на заболяванията. Такива изследвания през последните десетилетия се провеждат за птичата малария, различни вирусни инфекции при прилипи и осъщественото с посредничеството на човека разпространение на някои зърнени вируси в пасещата. Какви са предизвикателствата пред природонаучните институции? Трябва да се отбележи, че колекциите и изследванията, които те продуцират, са в основата на съществуване на природонаучните институции. Без продължаващо вземане на проби и адекватна грижа за колекциите, природонаучните институции не могат ефективно да служат като центрове за изследвания в областта, в различните области на биологичните и други науки. Най-главното предизвикателство, това е липсата на финансиране както за инфраструктура, така и за първични изследвания. Най-често това води до съкращени липса на персонал, а също включително и липса на персонал, който да се грижи за научните колекции. Второто голямо предизвикателство, това е разработване на технологии за събиране и стандартизиране на данни за колекции. Институциите трябва да се грижат за своите колекции, да правят свързаната с тях информация възможно най-достъпна за изследователите и обществото. Това предизвикателство се решава чрез създаване на дигитални колекции. И третото голямо предизвикателство е това поддържане на посещаемост и публичен ангажимент във време на конкурентни възможности за забавление. Този проблем се решава, както повече от вас знаят, чрез акцентиране на съществени експонати от научни колекции, чрез завладяващи разкази пред медиите и публиката, които са основани на емпирични данни, получени от изследвания, базирани на колекции. Благодаря за вниманието.